Здравейте! Днес ще ви представя ъглова камина за вграждане с въздуховоди R75. Тази камина е с мощност 15 кВт, което стига за затопляне на помещения до 250 кубика или около 100 квадрата. Габаритните ѝ размери са 90 см ширина на 59 см дълбочина, висока е 187 см и тежи 282 кг. Дизайнът е изключително стилен и изчистен, предлага максимална видимост към огъня, като интересното при тази камина е, че може да се отваря по два начина. Имаме странично отваряне, което се използва, ако трябва по-голям отвор за зареждане или да се почиства стъклото, и отваряне с плъзгане нагоре, което предлага и опцията да работи като открита камина. Размерът на огнището е 74 см ширина на 44 дълбочина, високо е 46 см, а размерите на отвора са 72 ширина на 44 дълбочина, висока е 34 см. Камината е оборудвана с отвори за първичен, вторичен и третичен въздух, като на първичния въздух имаме клапа за регулиране на входящия въздух, а вторичния и третичния въздух са заложени по конструкцията и са постоянно отворени. Клапата, която е за димните газове, се управлява от тук. За цената попитайте в коментарите. В краката на камината има заложени отвори, където могат да се монтират колела за транспортиране, преди че камината е доста тежичка, да бъде по-лесно монтирана, и отдолу могат да бъдат сложени крачета за нивелация. Така изглежда и вентилатора с управлението. Булото на камината е направено с цел да предпазва механизма, който е за плъзгане на вратата. Отгоре виждаме комина, който е на FI 250, и двата въздуховода, които са на FI 120. Камината може да работи както с въздуховодите си, така и като обикновена камина, зависи от предпочитанията, като отдолу на този отвор се монтира вентилатора, който има и управление, в зависимост от температурата, да включва или изключва с различни режими. За поръчки или повече информация можете да се свържете с нас на посочените телефони или в контактните форми в социалните мрежи или в нашия сайт pottery.bg. Заповядайте и на място в нашия шоурум в София, Бусманци, улица Беговица, 29.